2022. Предизборен диспут. Платена форма. Здравейте, аз съм Петър Волгин. Вие слушате предизборната платена форма по програма Хоризонт на Националното радио. В следващите минути ще разговаряме с госпожа Цветанка Илиева, която е кандидат за народен представител от партията Изправи се България. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Вашата партия е интересна, госпожо Илиева, с, разбира се, акциите, които правите напоследък, особено акцията Не плащай, имайки предвид високите сметки. Това ли ще бъде основният акцент във вашата кампания? Нашата кампания и нашите действия са насочени към обикновените хора и затова е една от кампаниите ни не плащай на забитовите сметки. Тя в момента звучи като предупреждение, но след изборите вероятно ще применим към по-ефективни действия. Какво ще означава това по-ефективни действия? Ами да ни се плащат сметките, нали? Хората да ни плащат сметките се за ток, за парно, за вода, за природен газ, за дърва, тъй като те се повишиха значително много в последната една година и са, не са по джоба на обикновения българин. Ние предлагаме решение в тази насока. Искаме да се формулира понятието енергийна бедност, което означава хората да получат подкрепа от държавата за плащане на сметките си за отопление през настоящия сезон и следващите. Това означава, че всичко, което е необходимо за отопление и което е повече от 10% от месечните им доходи, да се поеме от държавата. Това е една промяна, която е необходима в закона за енергетиката. Другата ни кампания, която провеждаме, е антиспекула. Тази кампания вече втори месец се провеждаме пред офисите на Лукойл, пред офисите на Лукойл в София и в Бургас. И искаме да кажем, че цените, които плащаме за горивата, са с едно левче по-високи от цените, които трябва да бъдат, тъй като няма причини. Какви са механизмите това да бъде регулирано? Ние предлагаме два механизма. Спешният механизъм е да се внесе решение в Народното събрание, да се наложи таван на цените на горивата. Втория вариант, или може би малко, той е по-труден за осъществяване, повече време изисква по-скоро да създаде дружество към Българския енергиен холдинг, което да почне да преработва петрол на Ишлеме в Нефтохим, така както в момента собственика на Нефтохим, Литаско, преработва петрола на Ишлеме и печалбите всъщност отиват в това швейцарско дружество, а не в... не остават при българските граждани. Третото ни направление, това е за доходите. Ние сме смело за рязко повишаване на доходите на минималната работна заплата, която смятаме, че трябва да бъде в размер на издръжката на един член на семейство, която е 1260 лева. Минимална работна заплата, да. Искате 1260 да. лева. Искаме да има и необлагаем минимален доход в нейния размер, а за пенсионерите нашата позиция е категорична и непроменена. Преизчисление на всички пенсии с средномесечни осигурителен доход от 2021 година. Ама представители на държавата казват, че на практика парите са свършили и дори се говори, че може би няма да има следващо преизчисление на пенсиите. Пари трябва да се намерят за пенсионерите. Ако трябва, ще бъдат урязани други разходи, за да се направи това преизчисление, тъй като държавата е най-големият длъжник на тези хора и особено на поколението, което е пенсионирано преди 2007-2008 година, защото техните пенсии много изостанаха със сравнение с пенсионерите, които са сега. И други основни акценти от вашата кампания на Изправи се България? Другите основни акценти е таван на цените на хранителни стоки и стоп на дълговото робство, като ние смятаме, че трябва да бъдат спешно приети закони, които да защитават хората срещу монополите, срещу фирмите за бързи кредити, банките, частните съдебни изпълнители, закон за частния фалит. Това са нашите основни пет така направления, бих казала, в които готвим спасителен план. Това, което казахте за таван на цените на хранителните стоки, обаче ще срещне голяма съпротива, защото ще кажа, че по този начин вие изкривявате пазара.
може, аз очаквам, че ще има такава кампания срещу нас, но просто няма друг избор. На хората трябва да им бъдат осигурени възможност да се закупуват основните хранителни продукти. Нима в Хърватия сега има такова нещо. Правителството преди няколко дена прие такова решение в Хърватия и се наложиха таван на цените на хранителните стоки. Госпожо Илиева, ако вашата партия влезе в парламента, с кои партии бихте работили най-добре? Има ли такива, с които никога не бихте работили? Ние в безпринципни коалиции няма да влизаме и ще се коалираме, бихме се коалирали само с партии, които препознаят тези мерки, които обявихме. Мерки за обикновените хора. Никакви други наши принципи не бихме нарушили, за да се коалираме с други партии. Тоест, без значение, примерно ДПС, ГЕРБ, БСП, който от тях да каже, че приема вашите мерки, вие сте готови с тях да управлявате? Ние сме готови да се коалираме тези, които са готови да подкрепят нашите мерки. Кои са основните лица във вашата кампания, вашата партия, освен Майя Манолова, разбира се, която всички добре познаваме, но имате ли други хора, които биха могли да бъдат лица на кампанията? Да, в нашите листи участват майките от Системата ни убива. Всички майки участват в листите. Те си имат, нали, начало с госпожа Вера Илиева, която води листата ни в 25-ти район. Имаме много адвокати в листата ни в Пловдив, госпожа Билянова в Кърджали, а от самата партия това е Никола Въпцаров, който води листата ни в 24-ти район, който е известен в София като защитник срещу незаконното строителство, Войслав Тодоров, който е пък правозащитник и известен със своите зелени каузи. Така че имаме доста лица, които просто трябва време да бъдат наложени в публичното пространство. Има още 30 секунди. Дали мислите, че в резултат на тези избори ще може да бъде съставено правителство или вече вие дори се готвите и за едни следващи избори след няколко месеца? Ние сега се готвим за ние работим по тези избори, провеждаме се кампанията. За нас може да се гласува с номер 17 в интегралната бюлетина, а след като излязат резултатите от изборите, тогава ще дадем оценка дали може да се направи правителство или не. Кой ще бъде първият законопроект, който ще предложите, ако Изправи се България влезе в Народното събрание? Проект за решение за налагане на таван на цените на горивата и на цените на хранителните стоки, а след него промени в закона за енергетиката. Благодаря ви за този разговор. Разговаряхме с Цветанка Илиева. Тя е кандидат за депутат от Изправи се България. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Платена форма.